Fire, fire, fire.
Съперник на Ирин Исметов на осми на финала ще бъде Кумар от Индия. А ние завършваме поредната си среща с олимпийската квалификация с един изключително атрактивен двубой с българско участие. Син спортен екип е Радослав Панталеев, срещу него е Азиз Ачилов от Тюркменистан. Последен трети рунд на тази битка, която предминава под знака на непрекъснатата размяна. Първия рунд бе за стезателя в червено, след това Радослав Панталеев наложи обрат. Всичко ще се реши в тези заключителни вече 2 минути и 20 секунди. 43 състезатели попаднаха в схемата на категория 81 кг. Радослав Панталеев е в долния поток. Там е и познатият ни Серж Мишел, който взе участие в първия сезон на ИБА професионалните боксови серии. Много сили хвърлиха двамата и това вече отчетливо личи между въжетата. Радослав налага темпо, докато ми се струва, че Азиз Ачилов вече изцеди голяма част от своите физически сили. Хубав десен апъркът на Панталеев, който ми се иска по подобаващ начин да затвори днешния изключително успешен ден за българския бокс. Отново хубава атака на нашия национал. Той загради съперника в един от неутралните ъгли и показва на съдията на този двубой Фати Метфу от Франция, че представителят на Тюркменистан държи. Ето и сега виждате къде е лявата ръка на Азилов. Последна минута. По-голяма е агресията на Радослав Панталеев, но той не може да направи серия от удари. Това, което иска и му подсказва президентът на нашата федерация Красимир Ирински. Равностоен рут. Браво! Прекрасен! Десен! Това бе круше от майсторска класа. В стил Кобрат Пулев Ачилов се отнася към рефера, но нокдауна бе повече от очевиден. Продължава Ачилов да държи. Отново хубаво ляво круше. Размина се десния апъркът на Ачилов. А виждате как майсторски завършва Радослав Панталеев тази среща. Може би остава време за още една атака. Да, десен прав, ляво круше. И това е всички. Сега думата имат съдиите. Според мен Радослав Панталеев свърши своята работа на старта на участието си в квалификацията.
Синия ъгъл. Четвърта българска победа днес. Пълно съдийско единодушие. 3 на 0 гласа е вярно. 3 фиша по 29 на 28. Но какво е това? По-важното е, че Радослав Панталеев направи знаменит обрат. Оператор бе Стоян Мицов, за вас коментира Петър Василев. Ще бъдем заедно отново утре.